че нека да ни го фрасна. Когато... Съртач! Съртач! Се каза! На 2, 3, 4, 5. Сега, малко смешки. Раз, два, три. Раз, два, три. Сега малко на ранен танч. Раз и два. Раз и два. Я направите. Не бе, само е ти. Кай сега искам малко футбол. Покажи как се сере. Покажи как се сере. Ей, бар, текста! Марафак. Абе, Иво! Как? Иво, покажи как се сере. Да, как се сере? И как да правим кичето една? Не, без той. Отивате да летна там и се събудите сега. Сега ще го правите. И плачете. И ако вазвате го, слагате го на поднос и плачвате да го тълчите. Оле, заседна ми как се прави. И хуй. Добре, айди да са на 4 минути. И чувате, вземате крокодила, натискате го. Айде, крокодила да е съртач. Да. Крокодила е съртач. Аз е човек. Аз е... Така, трябва да накараме се. Умирай. Агата. Чакай. И готовачите с другата. Оле, заседна ми! Сега пъдни, като го издърпаш. И сега. Слагате го на печката и всеки може от вас да получи. Заповядайте. Заповядайте. Да! Сега. Това беше ужасно, Янене. Не вярвате на Иво. Сега, втора смешка. Маймунското ако с разсолно зъкъл. Полицай! Ето тай идва да ме ден. Готови ли сме? Кой сте маймуната? Дай маймуната, пресна маймуната. Бързо на затвора. И тя се сира в гнездото. Само тялкото и гладете начало. Помага за Затвора! Дай! Бързо. Къде ме води? Затвора е бил там. Затвора е бил там. Сега, господин Евелин, моля, пуснете го полиция, сега ще му направим интервю. Бързо! Чо? Да не сме целетката, моля да. Сега, господин Евелин, как ще как ще прецените за вашия видеоклип? Маля? Какво ще прецените за вашия видеоклип? Моля, правим интервю на господин Евелин. Моля. Благодаря за възглавничката. Айде сега, господин Евелин, кажете ни как ще прочетете вашето интервю. Еми, много леко и смесно, защото... На болницата! Бързо! Наранил се! Отдайте! Има болницата, тако! Бързо на болницата!